Дами и господа, през годините много хора си тръгнаха от България и заради причините, които изброих в коментара преди малко, но всичко си зависи от нас. Нашите решения и начина, по който гледаме на своята роля в обществото. Именно това е посланието на форума «Живот и кариера. Защо в България?», който организира Андрей Арнаудов и екип на 9 юни. Добре дошъл! Добре заварил. Искам първо да ти благодаря, че ще бъдеш част от това събитие на 9 юни в София Тех Парк. Ти ще бъдеш лектор. И за нас е изключителна чест. И никога не съм сам. Винаги сме двамата с Иван. Обаче по-важното, винаги зад нас стои голям екип и екипа на България Лонцио, който беше реално двама или трима души преди година-две. Сега вече са 15-16 човека, които работят много активно за всяка идея, която се опитваме да реализираме. Така и в ДНК страшно много хора и вътре в екипа на ДНК и около нас специалисти, демографи, специалисти в социалната сфера ни помагат да формулираме идеите си. И знаеш, много ми харесва, че започна с Финландия. Финландия е пример за страшно много неща. Например, за демографията, защото сутринта на 9 юни, преди кариерния форум, ще имаме национална дискусия «Демографията няма цена». И тъй като ние сме събирали идеи последните 6 години, аз много голяма част от живота си съм посветил на тази кауза, сме събирали идеи от цяла Европа за това как да решим... И какво ги отличава? Много неща правят финландците, но ще ти кажа само, че една от първите идеи на ДНК сме я заимствали от там. Знаеш, че ние даваме тези ДНК пакети, всичко необходимо за първата година от живота на децата в кампанията на Приго сега. Ами финландците от много години, може би от 60 години, дават едни пакети, едни кутии при раждането на бебето. Държавата ги подарява. Държавата ги подарява. При нас не ги дава държавата тези пакети, но това е дълга тема. Освен това, мога да ти кажа, че образованието е изключително важно за демографията. Финландците имат прословут финландски образователен модел. Дълго ще бъде да ти разказвам какво представлява. Но да. Андрей, много ми е приятно. Но виж, психологическа устойчивост. Те говорят за психологическа устойчивост на обществото. Винаги да сме готови да се обединяваме, когато дойде проблем. На мен най-много ми харесва всичко, което каза. Извинявам се, че го казвам в предаване, което занимава с политика, че са политични. Според мен здравото общество вярва, че успеха и неуспеха наистина зависи от всеки един от нас. И политиците би трябвало да не ни пречат, би трябвало да ни дават възможност ние самите да подобрим живота си. Точно. И само да подкрепят и да задават рамката и законите. Точно това е разликата. Това е разликата между ДНК и България Лонцио. ДНК като неправителствена организация, тя занимава с демография. Демографията не звучи като най-интересната тема. ДНК трябваше обаче да срещне разбиране в обществото и тъй като за българите по принцип семейството, децата, образованието са изключително важни, въпреки че темата не е много комерциална, те оценяват, че е важна, защото наистина хората са най-големия ресурс на 21 век и всички се състезават, всички силни нации и държави се състезават, за да вземат човешкия ресурс. Но ДНК трябваше да срещне в обществото разбиране и го срещна до голяма степен. След политиците обаче трудно, защото политиците не има целта най-лесната, хората в активна възраст, образовани, работещи, които трябва да задържиш, трябва да им дадеш условия да създадат семейство. Обаче, когато създадахме България Лонцио, България Лонцио вече трябваше да срещне разбиране в фирмите, в бизнеса. Точно. Работодателите обаче вече ужасно много са озряли за това, че демографията е най-важната цел. Точно. Точно. Извинявай, че пак те връщам на Финландия, но ако погледнеш снимка на съвета им по сигурността, финландския бизнес, крупният финландски бизнес всъщност е на първата редица. Компании като Nokia, останалите големи финландски компании, те са там. И знае своята роля в обществото. Много често ме питат защо при положение... Защото аз, честно казано, заради този човешки ресурс, който липсва... Едно време имаше преди 20 години една платформа на партия, която управляваше България, че хората са богатството на България. За съжаление, хората не са богатството на България, не за друго. Не защото няма изключително умни и качествени българи, а защото при една сравнително малка нация ние позволихме голяма част от ресурса да се разпилее. Между 2 и 3 милиона българи да бъдат по света, така че ние в момента страдаме от тази липса, страдаме в управлението, страдаме в държавната администрация, страдаме в бизнеса и ме питат защо съм такъв оптимист при положение, че... Да, казвам, какво е по-различно сега? Защо биха се върнали? Аз съм изключителен оптимист, защото българския бизнес се променя и българския бизнес се променя пак от егоистични подбуждения. Защото няма да оцелее. Защото няма да оцелее, ако не почне да оценява хората, ако не почне да им дава повече условия, ако не започне да прави повече неща, така че да задържаме тези качествени хора в България и да върнем една част от тези в чужбина. Затова и стартираме нашата кампания ДН карта билет за завръщане, но сега няма да има време да говорим за това. Сега, вие сте поръчали едно много интересно социологическо изследване. Аз няма да издавам, тъй като вие ще го представите официално на 9-ти. Само едно нещо. От всички въпроси, които сте задали,
много силно впечатление ми направи. Вие давате пример с различни европейски държави. В Полша, например, работещите млади, тези до 28 години, не плащат данък общ доход. Да, така е. 91% от анкетираните посочват, че тук нивата на доходите все още са основния, огромен проблем. Всички мерки, които ние сме събрали и които сме предложили на социология и ще обсъдим сутринта на националната дискусия, между другото под патронажа на вице-президента Илияна Йотова, за което и благодаря, всички тези мерки, и благодаря, че има много хора от изпълнителната, от законодателната власт, работодатели, синдикати, всички тези мерки ние сме събрали от цяла Европа. Видяли сме какво най-добро се прави в Европа и да, в Полша освобождават хората до 28 години от данък общ доход. Това е страхотна мярка, защото ти знаеш, че до 28 години е времето, в което един човек се осяда, започва, намира си работа, някои създават семейство, някои не, но при всички случаи тръгва кариерата му вече и започва пътя му в живота. Така че всичко, което сме взели, са мерки, които се правят в цяла Европа. Ето Италия, сходен пример. Ако си работил в чужбина и се прибереш в страната, също си освободен от данък общ доход за определени години. Да, само приемат... че тази мярка не се възприема толкова добре от българите. Защо? Защото хората, които са у нас, си казват, ние минахме през толкова трудни 20-30 години, 10, зависимост от възрастта на която са, сега ще си дойдат хора от чужбина и ще получат данъчни облекчения. Аз обаче смятам, че ние трябва да сме готови и като държава да платим, и като държава, и като бизнес, и като общество да платим някаква сравнително голяма цена, за да подобрим този демографски тренд. Защото... Ама колкото повече, толкова по-добре за България. Защото аз наистина преди 6 години, когато създавахме ДНК, това съм го казвал, мислих, че проблема и че демографията е най-важната кауза, защото след 50 или 100 години може да няма българи. Оказва се, че заради този най-голям ресурс, най-голям капитал на 21 век, демографията в момента играе важна роля в България да не се развиват нещата толкова бързо. Еми, няма квалифицирани кадри. Няма квалифицирани кадри. В производства, които да носят висока добавена стойност. Има страшно много сектори, в които липсват тия кадри. Затова да кажем някои думи за събитието, което ще бъде след обеда на България Лонцио. Между другото, все още може да намерите място, ако се регистрирате на bulgarialoncio.com. И аз ви обещавам, уважаеми зрители, че ако искате да имате избори и искате да промените живота си, на 9 юни в София Техпарк можете да го направите, защото получаваме страшно много писма от хора и от света и от България, които са дошли на нашите кариерни форуми и казват, намерих правилната си работа и вие променихте по някакъв начин живота ми. Ще има... Да, 60... дай ми една история. Ами, жена, която е в Канада 12 години, аз мисля, че точно нейното писмо го четах веднъж, е дошла на наш форум, не помня къде, не беше в София, и казва, след това аз останах в България, прибрахме се с цялото ми семейство, намерих подходящата работа. Много такива истории имаме. Имаме хора от Япония, откъде ли не. Въпросът е, че тези компании предлагат реални възможности за работа. Ще предложим и някои нови неща. Ние много често не си знаем правата и задълженията. Ще има, например, един щанд само с юридическа консултация, за да знаем какви са правата ни и какво може да изискваме от работодателя си. Ще има HR консултация целият ден, също така безплатна, за да можем, защото много голяма част от хората проблема е, че не са намерили правилното нещо, което могат да работят. Точно. И много малко част от хората говорят с работодателя си за условията на труд, за заплащането си. Някак си това е, може би, менталитет, който е отдавна. Парите си остават на първо място винаги в изискванията на хората, но аз вярвам, че най-правилното нещо е да намериш работа, която те прави щастлив. Точно така. И наистина, затова нашето послание е, че ние можем в тези форуми и въобще чрез платформата България Лонцио да променяме живота на хората. Искам, освен теб, да спомена само и другите лектори, които ще бъдат след обеда на нашето събитие. Благодарим много на президента Росен Плевнелиев, който ще бъде лектор и който там е и символичен домакин в София Техпарк. Благодарим на теб, на нашия колега Магардич Халваджан, на Люси Дяковска, на Митко Караиванов, един страхотен IT предприемач. Ще има още предприемачи. Това нещо, което се случи на 9 юни сутринта и след обеда, е отнело страшно много енергия на много хора и аз искрено се вълнувам от този ден. Много ти благодаря. Нямам търпение. Със сигурност и за мен ще е много интересно. Освен това, да се срещна с толкова хора, които са дошли, които със сигурност ще имат много въпроси. Сигурен съм, че ще бъдеш очарован, защото има изключителни хора, които присъстват на тези събития и вярвам, че ще бъде много приятно. Андрей, благодаря ти. Успех! И аз благодаря. Дами и господа, това са 120 минути. Българията иска този четвъртък. А сега, вижте какво ви предлагаме 120 минути.